Когато си млад и си ученик, е трудно да мислиш за бъдещето. Целият ти живот може да бъде повлиян от това, каква професия ще избереш и с какви духовни дейности ще се заемеш. Има толкова много възможности. Трудно е човек да прецени дали даден избор е правилен или не. Плашеща е мисълта, че трябва да решиш как да използваш целия си живот. Младежи от 4 държави сега ще обсъдят темата «Как ще използвам своя живот?». Само срещу $49.95 ще започнете да печелите толкова пари, за колкото винаги сте мечтали. Каквото и да ти казват, има някои неща, Днешният които свят могат да се кара купят младежите само с да са пари. материалисти и ги насочва към това, което Библията нарича желанията на очите. Ти искаш най-доброто. Имаш В нужда от резултат на най-доброто. този натиск много млади хора придават на финансовия успех първостепенна важност. Защо твоята кола да не е най-добрата? Вместо да избират професия, която харесват, те казват: «О, ето тази кола искам. Как мога да я имам?» Или «Ето тази къща искам. Колко трябва да печеля?» За тях парите са равни на успех. Ако имаш много пари, тогава автоматично си уважаван от обществото. Така че ако имаш малко пари, не струваш нищо. Трябва да напуснеш семейството си и да отидеш в чужбина, за да печелиш пари. Тогава ще бъдеш богат и ще бъдеш някой. Съученици и добронамерени възпитатели в училище често насърчават към светски цели. Не би трябвало да имаш проблем да спечелиш стипендия, за което училище си Младите избереш. християни са подтиквани да изберат доходна работа и поглъщаща много време кариера. Заради този натиск може да ти е трудно да се съсредоточиш върху духовни цели. В училище постоянно съм учена на това, което мислят учителите и каква е най-добрата цел в живота от тяхна гледна точка. Те виждат какви са ти способностите и като си мислят, че помагат, се опитват да те насочват в определена посока. Те ни казват: ако не отидеш в колеж, ще бъдеш никой. Няма да печелиш достатъчно, за да издържаш семейство, няма да можеш да се ожениш, да имаш деца и своя къща. Те ми повтаряха, че с моите Образованието добри оценки може мога да бъде вляза в ценно което и от училище полза. си пожелая. Много е объркващо. Но Сякаш те колко знаят образование е какво трябва да необходимо? правя. Самата аз още не знам. Въпросът е как искаш да използваш Родителите живота си, могат да като помогнат на живееш в младежите света, да да мислят учиш върху него. 1 Йоан 2,17. Нещо повече. Светът преминава, а също и неговите желания. Но който върши волята на Бога, остава завинаги. Напразно следваш тези цели, защото този свят си отива. И всичката слава, която имаш, няма да струва нищо. Но славата и блясъкът избледняват. Затова е важно да имаш истински смисъл и цел в живота си. Имах възможност да работя с богати и известни хора и разбрах, че всъщност те не са толкова щастливи. Ако имаш семейни проблеми и нямаш никакви взаимоотношения с Бога, тогава що за щастие е това? Да, в Библията се казва, че трайно щастие и удовлетворение има само ако поставяш вършенето на волята на Йехова на първо място. За да правиш това, трябва да предприемеш една много важна стъпка. Исус заповядал всички Негови последователи да бъдат покръстени. Покръстването наистина отваря вратата към щастлив, отдаден на Бога живот. Някои обаче отлагат тази важна стъпка. Много млади хора наистина обичат Йехова и искат да му служат, но си мислят: ами ако сбъркам или извърша грях, тогава Йехова никога няма да ми прости, нито пък родителите ми. За тези младежи това е голям натиск. Това постоянно чувство, че трябва да му давам сметка, е малко плашещо. Да изпитваш такъв страх е полезно, а също и здравословно, защото покръстването е голяма стъпка. Всъщност най-голямата стъпка, която предприемаш по пътя към вечния живот.
Но защо да позволяваш на страха да те спира да направиш това, което е правилно? Например, шофирането крие много опасности. Може да катастрофираш или да нараниш някого, когото обичаш. Но дали това те спира да си изкараш книжка? Ти отговаряш пред Йехова от мига, в който научаваш неговите стандарти, независимо дали си покръстен или не, защото разбираш какво очаква Йехова от тебе. Може би и ти си отлагал това решение. Какво може да ти помогне да отдадеш живота си на Йехова? Първо, трябва да докажеш истината на себе си. Духовният самоанализ е толкова важен. Отдели време, за да си зададеш въпроси като колко реален е Йехова? Макар че това е нещо съвсем основно. Да, колко реален е Йехова за мене? Колко реална е новата система за мене? Дали наистина смятам, че живеем толкова близо до края? Винаги съм вярвал, че записаното в Библията е истина и е добро и полезно за нас. Но имаше един момент в живота ми, когато си казах, трябва да докажа това на себе си. Не е достатъчно, че съм бил учен, че е вярно. Питах се, откъде Организацията на Йехова знае за определени дати като 1914 година? Как са получили тази информация? Това, което ми помогна да изчистя тези съмнения, малко преди да се покръстя, беше изследването на тези въпроси. Отнася се сериозно към личното изучаване на Библията. Да докажеш истината на себе си е нещо, което може да премахне всички съмнения. Имаме нужда от редовно изучаване на Библията. Изучавай изданията. Не само основните неща, но и по-дълбоките, за да се увериш, че това е истината. Но е необходимо нещо повече от това да докажеш истината на себе си. Трябва и да се приближиш до Йехова. Известно време молитвите ми бяха някакси машинални и не твърде смислени. Сякаш не говорих на приятел. Това е нещо, върху което трябва да работиш. Признателността за истината. Да, трябва да изграждаш взаимоотношения с Йехова. Само като четем Библията всеки ден, можем да развием здрави взаимоотношения с Йехова. Когато започнах да се моля по-дълго и да казвам повече смислени неща, изведнъж осъзнах, че съм станала по-близка с Йехова. Само чрез изучаване на Библията можем да направим Йехова реален за себе си. Тогава няма начин да не се чувстваме подбудени да му се покланяме. Като отделяш време и полагаш усилия, ти можеш да стигнеш до отдаване и покръстване. Личното изследване, ежедневното четене на Библията, посещаването на събранията и искрената молитва ще ти помогнат да докажеш истината на себе си и да опознаеш и обикнеш Йехова. След време сърцето ти ще те подтикне да се отдадеш напълно на Бога и да водиш живот, изпълнен със служба на Йехова. Хубаво посещение, нали? Да, беше много добре. Ще го посетим отново. Добре. Всички отдадени християни трябва да следват заповедта на Христос да правят ученици. Като млад човек, ти имаш уникалната възможност да помагаш на други да служат на Бога. Разбрахме, че повечето от тях вярват в Бога. Но не всички младежи намират пълно удовлетворение от службата. Смятах ходенето на служба 1 или 2 пъти седмично за много скучно. Чуках на вратите и нямаше никого вкъщи. Мислех си, кога ще е следващата ни почивка? Когато бях ученичка, не обичах службата, защото излизах по 1 час в събота и 1 час в неделя и не свършвах нищо, така че никога не виждах резултат и смятах службата за отегчителна. Кои неща ще ти помогнат да намираш радост в службата? Първо, развивай правилна нагласа спрямо службата. Много младежи мислят, че ходим на служба, за да оставяме литература на хората. Истинската причина е,
че носим възхвала на Йехова чрез устните си. И когато осъзнаеш това, службата ти наистина става по-радостна. Да ходиш на служба не е бреме, а привилегия. Нещо, което няма да се повтори и си заслужава усилията. Други пионери ми казваха, колкото повече ходиш на служба, толкова повече радост имаш. И наистина, тогава имаш повече повторни посещения и дори библейски изучавания. Самата служба ми донесе радост от службата. Научих се да говоря спокойно и резултатно с хората. Правилната нагласа ще ти помогне да намираш радост в службата. Но и тогава службата може да бъде предизвикателство. Добро утро! Казвам се Дан. Нещо, с което ми беше особено трудно да се справям, беше отказът. И мисля, че това е проблем за повечето младежи. Трудно ми е да говоря с хора, които не познавам. Може да имам едно хубаво представение в главата си, но после това, което излиза от устата ми е дъра-бъра. Разбирате ли? Нищо смислено. Някои младежи може да се страхуват да излизат на служба. Може да се срамуват да говорят с хората. Но има нещо, от което някои младежи се страхуват повече, отколкото от разговор с непознат. Добро утро! Ние сме... Дан! Какво правиш тука? Моят най-голям кошмар беше да срещна на вратата някого от моите съученици, защото не всички знаеха, че съм свидетел. Понякога предварително оглеждах улицата, за да се уверя, че никой от тях не живее там. Нещата се подобриха едва когато публично заявих вярата си в Йехова. Особено когато си млад, страхът от човека ти влияе много. Проблемът не е в това, че проповедната служба е може би отекчителна, но по-скоро, че е трудна. Аз изтръпвах при мисълта да проповядвам в квартал, където можеше да живеят моите съученици или учителите ми. Сърцето ми направо замръзваше от страх. Искаше ми се да избягам в обратната посока. Така че определено трябва да преодолееш този първоначален страх от човека. Как можеш да преодолееш страховете си и да развиеш смелост да говориш? Трябва да имаме правилна нагласа на ума. Организацията добре ни учи, че ние носим послание от Йехова и че всъщност тези хора не отхвърлят нас. Забелязах, че когато нямаш радост в службата, това е защото не си добре подготвен. Подготовката е много важна. Ако не се чувствам спокоен на вратата, тогава не се справям много добре. В допълнение на добрата подготовка е много важна молитвата, особено когато изпитваш отрицателни чувства. Защото преди всичко това дело е на Йехова. То не се извършва с нашата сила. Помогна ми примерът на апостол Павел. Той не се срамува от добрата новина и проповядвал пламенно. Това ме укрепи да се преборя със страха. Сякаш скачаш в басейн за първи път. Трябва да го направиш. И често именно в къщата, в която толкова много се притесняваш да отидеш, водиш чудесен разговор. Да, нужна е смелост, за да проповядваш Божието Слово. Но винаги помни, че нашата смелост идва от Йехова. Какво още е нужно, освен правилна нагласа и смелост? Добро утро, как сте? С моя приятел... Свидетели на Йехова? Да, свидетели на Йехова. Откъде свидетелите на Йехова разбраха за 1914 година? За да изпиташ радост от службата, трябва да развиеш и известни умения. Младежите, които смятат службата за отекчителна, просто не се учат как да проповядват. Те предлагат списанието и това е всичко. Не правят повторни посещения. Нямат библейски изучавания. А всъщност в това се крие радостта от службата. Помня как с една сестра ходих на улично свидетелстване. И минаха 4 месеца преди да заговоря някого. Накрая сестрата ми каза: трябва да говориш с хората. Няма само да се разхождам насам-натам с тебе. И така ме накара да говоря. Само когато говориш, можеш да придобиеш увереност. И ако разчиташ на Йехова. За да обикнеш службата, трябва да положиш усилия.
Трябва да работиш с пионерите, защото имат опит в целодневната служба. Питай ги как те се справят. Програмата «Пионерите помагат на другите» ми помогна да работя с зрели дългогодишни пионери. Напиши последните дни. Да видим какво ще намериш. С помощта на родителите си или на някой опитен вестител или пионер се научи да изследваш Божието Слово. Така ще разшириш познанията си и ще придобиеш увереност като учител. Миналата седмица говорихме за 1914 година. Има няколко поредици от библейски доказателства за тази дата. Например, пророчеството на Исус в Матей 24 глава. Мога да ви покажа във вашата лична Библия. Умението ти да използваш Библията ще ти придаде увереност и ще увеличи радостта ти от службата. Прочетете 3 стих. Наистина, Словото на Бога е живо и оказва силно въздействие. Когато показваш на някого стих от Библията, виждаш как очите му заблестяват. Така службата е по-радостна. Чувстваш, че даваш нещо на хората. Чувството, че можеш да намериш стих, който може да промени мисленето на някого, или че можеш да му покажеш истината. Това е невероятно чувство. До следващата седмица, господин Джонс. Придобивайки правилна нагласа, смелост и умения, ти вече няма да смяташ службата за толкова страшна, а ще се научиш да намираш радост в нея. Апостол Павел казал: според напредъка, който сме постигнали, да продължаваме да вървим напред, съгласно вече установения начин на постъпване. Пионерската служба ти дава много възможности да напредваш духовно. Тя може да ти помогне да подобриш способността си да използваш Библията и умението да учиш другите. Пионерската служба ти дава възможност да се радваш на общуване с други пламенни проповедници. Въпреки това, някои младежи може да се колебаят да започнат този вид служба. Някои младежи смятат, че трябва да си роден за пионер, че трябва да обичаш службата от самото начало. Излизаш с други пионери и те правят толкова резултатни представения на вратата. И си мислиш, че не знаеш достатъчно стихове. Не познавах Библията като тях. Техните ръце сякаш откриваха неща, за които не подозирах, че са в нея. Мислех си, как мога да бъда пионер? Аз не знам нищо. Много хора мислят, че пионерите са ограничени, че са някакви светци, че трябва да бъдат съвършени. Не е нужно да бъдеш съвършен или необикновено надарен, за да започнеш целодневна служба. Тогава си казах: о, те се справят толкова добре. Защо аз не мога така? Те знаят Библията наизуст. Но сега знам, че с добра подготовка всеки може да даде добро свидетелство с помощта на Йехова. Не всички пионери знаят в началото всички стихове, нито пък отговор на всички въпроси. Но с течение на времето се научаваш да намираш стиховете и ставаш по-добър в службата. Не се сравнявай с пионер, който е служил 30 години. Спомни си началото на своята пионерска служба и ще бъдеш изумен от напредъка, който си постигнал досега. Въпреки това, някои все още отлагат целодневната служба поради финансови проблеми или защото дават предимство на образованието. За да се справиш с тези предизвикателства, трябва да развиваш доверие в Йехова. Исус казал на учениците си да не се тревожат за материалните неща, но да търсят първо Божието царство и да имат доверие на Бога, че ще се погрижи за тях. Ако имаме доверие в Него, всичко останало ще ни бъде прибавено. Той няма да позволи да страдаме в нищета, понеже сме избрали да Му служим. Израснах в семейство с един родител. Тревожих се как да помогна на майка си. Тя каза: не знам защо се тревожиш. Йехова винаги се е грижил за нас. Ако си пионерка, ще имаме повече благословии. Но въпреки това е мъдро да прилагаш съвета на Исус, да запазиш скромно око. Практично е, когато ходиш по магазините, да се запиташ: наистина ли ми трябва това или просто го искам?
Целодневната служба изисква прост начин на живот. Тя е жертва. В 1 Тимотей, 6 глава, от 6 до 8 стих е записано да се задоволяваме с основните неща – храна, облекло и покрив над главата си. Целодневните евангелизатори разчитат на Йехова, но трябва и да работят, за да се издържат. За кариера в целодневната служба е добре да избереш училищни предмети, които ще те научат на занаят. Компютърна графика, фотография. Предлагам ви това списание, в което... Когато планираш образованието си, е важно да се съсредоточаваш върху духовни цели. Мисля, че вероятно най-важното е да разчиташ на Йехова. Ако постоянно мислиш за все по-високо образование, няма да можеш да си намериш работа, с която да се издържаш като пионер. Много пионери са започвали работа с скромно заплащане и после са намирали нещо по-добро. Родителите ми ме издържаха, за да бъда пионерка. После изкарах технически курс по архитектура. Нещата не вървяха много добре поради работното ми време, което пречеше на пионерската ми служба. Тогава развих умения в една област, за която преди дори не мислех – ръкоделието. Йехова ме благославя толкова много, че сега печеля повече от ръкоделие, отколкото щях да печеля, ако бях продължила с архитектурата. Учих в професионално училище по архитектурно проектиране. Когато завърших, един брат архитект ме покани да работя във фирмата, където работи той. И там научих много от нещата, които знам сега. Работя като секретарка. Научих се да работя в офис в професионалното училище. През последната си година в гимназията се записах в специална програма – занятия в училище и работа в строителството. Научих много за професията и когато заживях самостоятелно, си намерих работа в магазин за строителни материали. Аз съм асистентка в зъболекарски кабинет. Получих обучение с практическа насоченост. Имах разрешително за работа и ходех на училище един ден в седмицата. Чувал съм доста пионери да казват: имам идеалната работа. Аз никога не съм имал нещо подобно. Не се наслаждавам особено на работата, която имам в момента, но я върша вече 4 години и мога да съм пионер. Когато разчитаме на Йехова и осъзнаваме, че Той ни води, тогава оставяме всичко в Неговите ръце. И Той винаги ни насочва в правилната посока. А ако обстоятелствата не позволяват на някого да започне целодневна служба, Йехова знае, че не всички можем да сме пионери, но ако му даваме най-доброто, той винаги ще помни това. Ние знаем, че стойността ни пред Йехова не се измерва с брой часове или с резултатите, които постигаме. Числата нямат значение за Йехова. Важни са подбудите, това, което е в сърцето ни. И така, как ще използваш своя живот? Пред тебе стои отворена врата, водеща към много възможности за служба. And they will indeed find the exquisite delight in the abundance of peace. Независимо от обстоятелствата, направи службата на Йехова основна цел в своя живот. Участвай пълноценно в службата. Поставяй си цели. Търси начини да подобряваш качеството на службата, която принасяш на Бога. Ако поставиш службата на Йехова в центъра на своя живот, наистина ще намериш щастие и удовлетворение.